Правилно дъвчене. 27-ма лекция от младежкият окултен клас, година 7-ма, държана на 25 май 1928 година, София. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. Размишление. Съвременните хора се стремят към придобиване на знания. Това желание е естествено, но за да придобият знания, те трябва да разглеждат нещата в естествените им прояви. За пример, за да дойде до понятието число, човек се е запознавал с числата постепенно, както вървят в естествения си ред, от 1, 10 и така нататък. Така наредени числата, между тях има едно механическо отношение, каквото виждаме и между органите на човешкото тяло. Ако искате да наредите органите в такъв ред, както нареждате числата, това е невъзможно. Вие не знаете кой орган се е явил пръв, кой втори, трети и така нататък. Освен механическото нареждане на числата, можем да ги наредим и по съдържание, но трябва да знаем какво е тяхното съдържание. Какво разбирате, ако наредите числата в следния ред? 1 плюс 2, 2 плюс 3, 3 плюс 4, 4 плюс 5, 5 плюс 6, 6 плюс 7, 7 плюс 8, 8 плюс 9, 9 плюс 10. Ще кажете, че тук имате действието събиране и знаете, че 1 плюс 2 е равно на 3 или 2 плюс 3 е равно на 5 и така нататък. Обаче, какво представя събирането като съдържание на даден процес? Ако под единицата разбирате активна сила, каквато е кибритената клечка, а под двойката – дървата, поставени на огнището, като цъкнете клечката, дървата се запалват и горят. Те стават активни, благодарение на клечката, от нея са приели енергия. Колко време гори една кибритена клечка? Няколко секунди. Ако запалите една свещ, тя гори повече. Важно е да разбирате числата като механически величини, като съдържание и като смисъл. След това трябва да разбирате отношенията между числата. Например, отношението 1 към 2. Единицата е активно число, което предава активността си на числото 2. Миналият път говорих за храненето. Сега ще ви запитам. Кой дъвче правилно? Професорът или работникът? Като учен, който знае значението на дъвченето, професорът би трябвало да дъвче храната си по-правилно от работника. Но понеже умът му е зает с важни задачи, той не обръща голямо внимание на яденето. В това отношение работникът го превъзхожда. Той мисли за работата си, докато работи. Щом свърши работата си и започне да яде, мисли само за яденето и дъвче правилно. Професорът мисли върху важни въпроси. Например, върху явяването на една комета в пространството и прави изчисления за бързината на движението й и така нататък. Какво ще яде? Колко ще яде? Той не мисли за това. Какво допринася професорът на човечеството със своите изчисления за бързината на една комета? Нищо особено. Какво допринася на човечеството с това, че дъвчел храната си правилно или неправилно? Пак нищо особено.
Който го види, как дъвче, ще каже: професорска работа. Дъвче, както си иска. Едно трябва да имате предвид. Когато се отнася до научни въпроси, мислете като професора. Когато дойдете до яденето, ящи и дъвчете като работника, който е гладен и мисли само за хляба. Следователно, всяко нещо, което вършите в даден момент, е най-важно. Като едете, ще мислите за храненето и за дъвченето. Правилното дъвчене оказва влияние върху човешките мисли, чувства и постъпки. С други думи казано, правилното дъвчене оказва влияние върху човешкият характер. Ако човек се отнася небрежно към дъвченето на храната, какво отношение ще има към другите си задължения? Важен процес е дъвченето. От него зависи бъдещето на човека. Като наблюдавате младия и стария професор, ще видите, че те се различават в дъвченето. Младият дъвче бързо, а старият бавно. Той дъвче храната си и мисли: защо Господ е създал света така? Сам човек да си търси храната и да е дъвче. При това, защо Бог не е направил разлика между умния и простия? Ученият, който се занимава с важни въпроси, трябва да дъвче, както обикновения и прост работник, който по цял ден вдига и слага чуга или мутиката. Дъвченето на храната е маловажна работа, не е за професор. Не е така. Да сдъвчеш една хапка хляб правилно и да я приемеш в организма си, това е велика работа. Като знаеш това, ще дъвчеш бавно, съзнателно и с любов. Никакво бързане не се позволява при дъвченето, никакво излизане от релсите. Защо се служим със сравнението да не излиза човек от релсите? Защото живеем в 20 век, когато хората се служат с превозни средства, които се движат по релси. В миналото, преди 2000 години, хората не са познавали релсите и са казвали: внимавай да не се отклониш от пътя си. Рибите, за които не съществува никаква суша, нямат понятие нито от релси, нито от път. Релсите, пътищата по суша и по вода, са установени положения според времето и епохата, но въпреки това те съграждат вътрешният мироглед или вътрешният живот на човека. Важността на нещата се определя от разбирането на човека и от духа на времето. Представете си, че ви предложат един билет за театър или концерт, но ви го донасят половин час преди започване на представлението. Какво ще направите? Ще се облечете бързо и още по-набързо ще се нахраните. В дадения случай, вие считате концерта за по-важно нещо от яденето. Тук не сте прави. Но представете си, че ви поканят на обяд, дето присъства комисия от няколко лица, която от начина на храненето ви, от държането на вилицата, на ножа и на хляба, определя дали да ви назначат на някоя висока служба или не. Как ще се храните, как ще дъвчете? В този случай по-важна работа за вас от яденето и дъвченето няма. От нея зависи бъдещето ви. Ако пък сте войник
и трябва да присъствате на парад, по случай пристигането на виден гост, княз или цар, трябва да се явите в пълна изправност. С чист шинел, с лъснати копчета, лъснати обуща, с добре поставена фуражка и така нататък. Ако само едно от копчетата ви не е лъснато, вие пропадате. В този случай по-важно нещо от лъснатите копчета няма. Много подобни примери се явяват в живота ви, които определят важността на нещата. Значи, важността на нещата бива относителна и абсолютна. Ние спираме вниманието ви върху абсолютната важност на нещата, която остава една и съща за всички хора, за всички времена и епохи. Какво ще каже природата, ако види човека с едно нелъснато копче? Нищо няма да му каже. Тя ще мине край него, ще му се усмихне и ще продължи пътя си. Обаче, ако види, че той не дъвче добре храната си, а направо е гълта, тя ще го спре и ще го запита: как смееш да гълташ цели хапки, без да ги дъвчеш? За нарушаване на този закон ще бъдеш наказан. Това, от което хората се интересуват, природата не се интересува. Методите, с които хората се служат, не са методи и на природата. Добре е човек да знае методите на природата и да ги различава от човешките. Същото можем да кажем и за реда на човешките мисли и чувства. Този ред се различава коренно от реда на мислите в природата. Ето защо, който има отношение към природата, трябва да се съобразява с хода на нейните мисли. Каже ли някой, че иска да бъде свободен, да мисли както намира за добре, той влиза в стълкновение с природата. Зданието гори. Ти не можеш да бъдеш на особено мнение. Всички бягат. И ти ще бягаш. Имам да разреша един важен въпрос. Ще го отложиш за друг път, а сега ще бягаш. Срамота е човек да бяга. Когато живот се спасява, ще бягаш. Нищо срамно няма в това. Кое е по-добро? Да бягаш или да останеш в къщата и да изгориш? Друг е въпросът, ако можеш да изгасиш пожара. Тогава ще минеш за герой. Но ако не можеш да го изгасиш, бягай вън. Какво ще кажа на хората? Защо бягам? Ще кажеш, че къщата, в която живееш, гори. Температурата е много висока и при тези условия не можеш да се занимаваш. Кажеш ли така, всички ще те разберат и ще влязат в положението ти. Как да изляза от къщата? Да бягам или да вървя бавно? Ще бягаш, колкото можеш повече. Даже и старият учен, който дъвче бавно, като види огъня, ще ускори движението си. И тъй, когато описвате нещо, ще се стремите да бъдете по възможност точни. Дали предавате чувствата или мислите си, ще бъдете точни, ще ги предадете в тяхната действителност, без преувеличаване или намаляване. Всяко преувеличаване или намаляване на нещата внася неточност, неискреност в човешкият характер. Някой казва, например, че не се интересува от вестниците, не ги чете, а във всъщност по цели часове чете вестници. Друг казва, че обича науката. Във всъщност нищо не учи. Трети казва, че обича висшата математика, но не се интересува от елементарната математика, която работи
с действията на простите числа, но във същност не познава даже и простите действия с числата. Така не се говори. Всички процеси в математиката са важни, от най-простите до най-сложните. Изобщо, всеки процес е важен за времето и за случая, в който се извършва. Важно е това, което в даденият момент занимава ума и сърцето ви. По това се съди, докъде сте стигнали. Следователно, не подценявайте и не надценявайте нещата. Природата се служи със строго определени мерки, с които оценява нещата. Всяко нещо е ценно, каквото си е. Високият човек е ценен по своята височина, широкият по своята ширина, ниският по своя нисък кръст и така нататък. Тия величини са още по-ценни, ако са в правилно отношение с други такива. За пример, на известна височина отговаря определена широчина. Ако някой е много висок и тесен, той прилича на ос. Ако е нисък и широк при раменете, той минава за човек, който причинява големи пакости. От друга страна, той е работлив. Каквато работа му дадете, ще я свърши добре и на време. Който иска да бъде учен, трябва да върши работите си добре, ходът на неговите мисли да бъде в съгласие с тези на живата природа или с божествените мисли. Истинският учен, музикант или художник върви в съгласие с законите на разумната природа. Ученият се отличава от обикновените учени по своята мисъл, музикантът по своя тон, художникът по своя замах. Мисълта на истинският учен, тонът на истинският музикант и четката или замахът на истинския художник се отличават от проявите на обикновените хора. Те служат като мярка на нещата и коригират неправилностите в живота. Всяко нещо в тях е естествено, защото те имат ясна представа за себе си и за окружаващите. Те не се самозаблуждават, но и другите не заблуждават. От сън да ги събудите и да ги питате за часа, ще ви кажат точно. Едва ли ще има разлика от 2-3 минути. Каквото знаят, точно го знаят. Който може да определя точно времето и като музикант ще бъде точен, ще има верен, сигурен такт. И без тази точност хората свират, но им липсва нещо. Много моми и момци играят на хорото, но като свършат играта, някои се оплакват, че ръката ги болят, а други нищо не са усетили. Последните са истинските играчи. За да се умори човек, това зависи и от музикантите, които свират на хорото. Някои свират така, че играчите се уморяват. Други музиканти не само не причиняват никаква умора, но и болните вдигат от легло. Какво показва това? Че в природата съществува правилен ритъм, който се възприема и предава чрез хората. Музикантът го предава чрез свиренето, художникът чрез четката, ученият чрез мисълта, любящият чрез сърцето си. Ако мислите, чувствата и постъпките на човека се подчиняват на този ритъм в природата, той може да придаде своят основен тон на мислите, на чувствата и на постъпките си и на другите хора. Няма ли този ритъм, никакъв тон не може да придаде. И тогава, ако е учен, ще говори на хората, но те няма да го разбират. Ако е музикант, ще им свири, без да ги въодушевява. Стремете се към положителните методи, за да знаете как
да развивате своите дарби и способности. Някои са намерили начин за развиване на дарбите си и лесно се справят с мъчнотиите си. Други не са намерили съответен начин и повече страдат и се мъчат. А всеки трябва да намери специфичен метод за себе си. Иначе, даже и способни да сте, дарбите ви ще останат неизползвани. За пример, малко хора работят върху центъра на причини и последствия, поради което само констатират нещата. Запалила се къщата на някого и той разправя на всички, че го сполетяло нещастие. Защо се запалила къщата му? Той не мисли, не търси причината на това нещастие. Който търси причините и последствията на нещата, той работи със мисълта си, прави анализ и синтез на своите мисли. Това наричаме ние дъвчене в умствения свят. Значи, има два вида дъвчене. Дъвчене на физическия свят и дъвчене в умствения свят. Истински ученият дъвче добре мислите си, смила ги и така ги изпраща в умствения свят. Всеки човек трябва да преработва мислите си, т.е. да ги дъвчи, да намери начин за развиване на своите дарби и способности. Колкото по-съзнателно работи човек в това направление, толкова по-голям е интересът на разумният свят към него. Разумните същества се интересуват от способният, разумният, добрия, здравият и справедливия човек. Те се интересуват и от болния, лошия, несправедливия и неразумния човек, дотолкова, доколкото могат да му помогнат. Това са контрасти в живота, които трябва да се изучават не с цел да се измени естественият ред на нещата, но като условие за човека да познае равноценностите в природата. Върху тях именно е построен красивият, истинският живот. А върху равноценностите се крепи човешкият идеал. Ако не може да се домогне до равноценното на морала, на религията, на науката, на красотата, на доброто, човек нищо не може да постигне. Който не може да се домогне до равноценното, той остава в стария живот, дето няма напредък. Старият живот е пълен с противоречия, от които човек трябва да се освободи. Ако кажете на пияницата, който живее в старият порядък, че не трябва да пие, той ще се намери в противоречие и ще каже: човек не може да не пие. Не може да не пие, но какво? Без вода не може, а не без вино. Нямам ли право да мисля? Имаш право, но какво трябва да мислиш? Ако и ти по цели часове държиш отрицателни мисли в ума си, не приличаш ли на пияницата? Какво печели пияницата? Не само, че нищо не печели, но губи силите и здравето си. Има мисли, които действат върху човека като виното. Не внасяй в ума си мисли, които опетняват и понижават. Дойде ли такава мисъл при тебе, веднага изхвърли навън. Допущай в ума си само такива мисли, които идат от Божественият източник. Те са подобни на чисти планински води. И тъй, стремете се да нареждате нещата в естественият им ред. Ако напишете няколко глагола, за да ги наредите в естественият им ред, трябва да имате предвид граматическото и логическото нареждане. За пример, глаголите «пиша», «работя», «искам», «живея», «проектирам»,
виждам, уча, дишам, чувствам, ям, са в безпорядък. Не представят нещо цяло. Обаче, те могат да се поставят в такъв ред, да изкажат нещо цяло. Първият глагол е живея. Като се роди детето, първият звук, който издава, е звукът ВА. Буквата В означава противоречие. Значи, с раждането си, детето разрешава едно противоречие. Вторият глагол е дишам. Като издаде първият звук и заплаче, детето започва да диша. След това вече му се дава малко мляко и то започва да се храни. Нареждането на глаголите в този ред именно наричаме естествено или логично. Живея, дишам, ям и така нататък. За да върви в естественият път на живота, човек трябва да има будно съзнание, да реализира желанията, които Бог е вложил в него. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. 27-ма лекция от учителя, държана на 25 май 1928 година, София, Изгрев.